И сега, скъпи колеги, продължаваме с следващата приказка, която се казва Спящата краставица. Красавица, бе! Извинявайте, красавица, добре, айде, само троши ми се върта в глава. И имало едно време един цар. Много хубав цар бил. Много добър, той бил направо избора на новото поколение бил този цар, защото всички гласували за него. И го избрали отмah. Без никакви балотажи и такива неща. Ой, той имал една... Царя. Има той една дъщеря, дето се казва Спящата красавица. Защо се казва така, бе? Не могли да я намерят име, много спорили двата рода и накрая казал царя, чакай, ще се казва Спящата красавица. Тя много спяла. И че не спяла, точно това е, то била така метафора, все едно, нали кажеш, много спи, ама то не спи въобще. И цял ден, абсолютно красавица била, направо супер. И през цялото време не мога да спи. Будна била, бе. Да, през нощта всички хъркат двореца, тя ходи из коридорите и веднъж един от стражите деше да им мете един боем, а да те спава. Не може да спът, бе. Сън не я фаща, стражар вътре в стражата в двореца. Не могли да спът, бе. През цялото време будна била тази жена, бе. През цялото време, бе. Обаче по едно време цара казал, ще дам 100 000 долара на това, дето може да я преспи тая. 100 000 долара. 100 000? Чакайте да я разкажа приказката, бе. Чакайте, бе. И казал, който е приспи Спящата красавица 100 000 долара от мен е БМВ за подарък. И казал, написал запад. И излезал един със стъпан. Центъра на града и казал, народи, цара обявява награда. 100 000 долара, той де преспи принцесата. И дошъл първия принц, казал, царю, добър вечер. Добър вечер. Цар казва, царю, аз ще преспа. Обаче цар казал, немай само да няма много кръв. Влезал първия принц вътре. И не излязал. И влязал. Защото си носил той една наковалня под мишницата. Да замеря с нея. Принцесата. Да я преспи. Метнал един на принцесата, не заспала, бе, будна била, бе, като краставичка, бодра, бе. И царя каза, ти се провалиш, ти удречем главата. И храс си му отрязали главата. Коя? Дошъл втория принц казал, царю, добър вечер, какво правите? Царя казал, ай сега да видим, защото един вече му фръкна главата. Не можа да я преспи. Пробвай ти да я преспиш. Чакай, спи. Не, му обясни, що му прекъсваш у мен. Кой разказва сега тук, извинете, моля да се раздереме. Кой разказва в момента приказка? Ти! Сама ще мълчиш! И дошъл този принц казал, царю, аз ще я преспа. Оле, какво ще я преспиш, бе? И той носил в ръката си. Какво носил, колеги? Наковалня? Не, първия носил наковалня. Втория носил компакт диск, бе. Компакт? Какво? Диск. Компакт диск. И каза, какво ще... Не е такъв, бе, феродов диск. Не, бе, не спирачен, бе, не, бе, компакт диск носил, бе. Ти скушай преспиш тази моята принцеса, бе. Бил дисковаргач. Бил дисководещ бил, бе, принца, бе. Какво? И влезал вътре при нея, то компакт диск бил на БТР. На кой? На БТР бил. Няма да спа никога. И с нея така става, ама принца заспал. И с нея стига, докато спал главата е, и той го обездавили го. Коя? Първо го обезсмили, след това го обезглавили. И идва третия принц. Казал, вижте, какво царю, видяхме ги тук двамата самодейци, нищо не направиха, аз сега ще влеза вътре и ще я преспа. Влязал той вътре, никой не знае какво носи. Излиза отвънка принца и гледат всички, бе. Принцесата заспала. Стига, бе. Айде, бе. Ама хъркала ли? Хърка, ама сумти, ама се почесва, върти се, ужас, спи, бе! Ма как хъркала? Цялото царство гледа, вика, спи тази принцеса. И всички царя отишъл при принца му казала, бе, вика, коста, как я приспа тази принцеса, бе? И принцеса, бе, вика, нищо работа, ама една свършиха. Вика, бе, как я приспа, я ни кажи му да ни подейства и на нас, бе. Всичко, вика, ще ти дам. Половината царство. И той, какво ще ми даже, не се повтаря. Половин царство, ко да го прави? Половин басейн, половин градина, половин хазна. И наполовина монетите в хазната вътре. Не може. Не ми трябва богатство, не ми трябва пари. Само свобода и човешки правдиви.
Ти откъде знаеш, си чул татък, иска, бе? И царя казал, кажи ми, вика, ти, синко, как направи така, че приспа принцесата, бе? Той какво казал? И принца казал, аз вие чета литературен вестник. И царя казал, не е възможно. Я ни прочете на нас малко. Цел принца да чете бавно, монотонно, за глас на актьор, който дублира бразилски сериал. И цялото царство тръгнало да заспива. А какво е прочел? Прочела една стадия, няма значение. Цялото царство тръгнало да заспива. А какво е прочел? Прочел е програмата за театрите е прочел. Кой да я прочете? Тръгнало да заспива, цялото царство заспало. Козлетата заспали. Прасенцата и те заспали. Мушичките заспали. Усичките заспали. Мъжичките как заспали, не разбрах. И така заспали. Пипирутките заспали. Стражата в двореца заспала. Царя заспал. А рибите как заспали? Рибите как си поли паднали долу на земята. А пък прилепите, както висяли надолу, се изправили нагоре. Про припаднали. Не, без това. Но се тъпне. Заспал царя, заспала царицата, заспала императрицата, заспала дукесата, заспала простакесата, заспала принцесата, най-важно, че заспала. И принцето, където всички харкате, той са проснал заспала. След много години, след 100 години, то цялото царство замряло, тя икономиката свършила. Пазарен никви, фиксинга паднал долу, умрял и той. Да, ти разправа, направо. По това време обаче един пътешественик от Discovery Channel тръгнал да обикаля света. И най-накрая стигнал това царство на спящата красавица. Гледа всички спът, бе! Вика, сега шинко става тук. Казал, стани! Обаче те спът, бе! Пак стани! И пак спът тия хора, бе! Той казал, ко става тук, бе! Веднага влиза двореца, набира, качва асансьора, вика асансьоре, ела! Идва асансьора, качва се в него, качва се горе на последния етаж. Принцесата гледа, в едно легло! В кулата горе, на едно легло, на един воден дюшек, проснала са принцесата и спи. А водният дюшек какво бил пълен? С лимонада. И проснала са принцесата и спи. Той колко е красива, ама като съм гледал, тя е нас сгорили тук, текли ли ги от устата. Тук уж накълзяла да ти чу от много сън, бе, 100 години спала тази жена, бе. Стата е поникнала. А на едно место фанала пай жена, ма няма ви кажа на кое. И принца яла, колко е красива, трябва да я събуда. Приближил се до нея и казала, принцеса, стани. Ще спи, бе. Да не имам лош дъх, бе. Взел 2 бомбончета. Да не става реклама. 2 бомбончета. Направо така. Така, тя ме е хубав дъха. Принцесо, стани. Обаче тя продължила да спи, бе. Той се оплезил. Стани, бе. Пак спи, бе. Ако не се събудиш, ще ти покажа каква татуировки имам на лявото рамо. И тя продължава да спи. Той така ли? Съблекал съм. Показал си рамото. А на рамото имало татуировка. А татуировката била с надпис Стамат и Минка 62 година. Скотва и русалка. Обаче, абсолютно. Принцесата не е такова за нищо. Тя да не е умряла. Не е умряла, много дълбоко съм изпаднала. И той казал, бе да взема да им метна аз един... Не, целувка. Да им метна една целувка. Да им метна една целувка аз на тази жена, па мой да се събуди. И какво направил? Навел се над нея, махнал и там басни балдахини, да ти имало над нея. Много прак съм. Ма много бе, той бил да кика, да кашля, да... Ужас! Навел се над нея И какво? и с... много така, с неприязан, с неприятно се целунал, че тя 100 години спала си беше измивал статата. И я целунал и тя... Принци, какво правиш тук, бе? Събудила се. Събудила се. И той каза, най-накрая! Ами от 2 месеца да събуждаме! И дигнала така скандал, принцеса. Принца, да, от Discovery Channel. Абе, коли не праведната събуда, бе? Що ми говориш така, бе, принце? Няма да ти кажа, що, бе? Много се е досъл принца, обаче в този момент се събудил и цялото царство. И сега каза, такъв човек ми трябва на мене, човек на место. И от тук нататък те са оженили всяка вечер, принца викал. Принцесо, веднага ръките желасите! Да, скъпи, идвам веднага, ето на. Така свършила приказката, скъпи колеги, с хепи. Хепи, весела нация.